И днес на гости отново ни Анди. Здравей! Здравей, Даняка! Здравейте на вас, зрители на Безрукова. Анди ми обещава, че днес ще снимаме един много сладък епизод. Тоест, опитва се да ме заблуди, че ще правим десерти. Какво всъщност ще правим? Ще бъдат сладки. Десерти ще бъдат. Да. И те ще бъдат. Но без захар. Но без захар. Да. Ще направим три вариации на един от най-популярните десерти. Шоколадово брауни, чизкейк с ягоди и тирамису. Добре, обещано. Да. Останете с нас, защото видеото ще е много интересно. За първи път ще приготвим тези неща и накрая ще ви кажем честното си откровено мнение, стават ли за ядене или не. По-скоро моето честно мнение, защото Анди обикновено харесва нещата, които са без захар. Ние сме Безрукови и започваме. Започваме. Първата рецепта, която ще направим е шоколадово брауни. Шоколадово брауни? Да. Добре. Нека да видим. Да видим как се прави. Да. Тази рецепта е много популярна в интернет. Може да намерите и в TikTok. Ние ще оставим, разбира се, отдолу линк към нея. Ясно, има страшно много съставки. Да. Няма захар, но има захарен заместител. Да, не забравяме някой от тях. Да, не забравяме някой от тях. Да схващаме за работа. Започваме с разбиването на нашата смес за нашето Oreo брауни. Като за цвета ще използваме едно цяло яйце, след което ще го разбиеме с еритритрол, който, както знаем, е естествен подсолител с 0 калории. Продължаваме с прибавянето на нашите съставки. Тук сме приготвили 60 мл кокосово мляко, 150 грама нискомаслен йогурт, 70 грама безглутеново брашно, щипка сол, 1 чайна лъжица бакпулбер, 30 грама какао. Виждате, нашата смес вече започна да се сгъстява. Сега ще добавим 1 чайна лъжица от екстракта от ванилия. Прибавяме последните две съставки. Както виждате, сме си приготвили 4 бисквитки Oreo. Добавяме и шоколада, който сме си приготвили, който е натурален. Разбъркваме добре. След което ще изсипем в тавичка, подходяща за печене. Добре, след като изсипахме нашата смес в тавичката, сега ще пристъпим към приготвянето на крема за нашето брауни. За целта ние сме си подготвили 80 грама маскарпоне, 80 грама нискомаслен йогурт, в случай ние сме използвали кисело мляко, 20 грама безглутеново брашно, 40 грама еритритрол. Всичко добавяме в купата, след което имаме 1 чайна лъжичка бакпулвер и завършваме с половин чайна лъжичка екстракт от ванилия. Както виждате, нашия крем вече е разбит добре. Сега ще прибавим към нашето брауни добре, след което стъпваме към декорацията. След което на предварително загрята фурна ще го сложим да се изпече за 20 минути на 180 градуса. Втората рецепта, която ще направим, е, както казахме, чизкейка с ягоди, който също така ще бъде нискокалоричен, високопротеинов. И без никаква вреда за фигурата. Да. Да видим.
изглежда по-лесно, има по-малко съставки. Да. Имам известни съмнения с тази консистенция, че е прекалено течна, но пък да, има страшно така, много гледания. Така изглежда, нека да видим. Нека да видим какво ще се получи. Да. Започваме. Като за целта сме подготвили гръцки йогурт, 400 грама. Изсипваме всичко в един блендер. След което сме приготвили около 150 грама маскарпоне, едно яйце, 40 грама, в случая ние сме използвали протеин с вкус на ванилия, една чайна лъжичка екстракт от ванилия и накрая ще добавим нашия подсолител, който в случая ще е еритритол, 15 грама. Всичко това нещо трябва да го блендираме, за да стане една хомогенна смес. Добре, нашата смес трябва да е готова. Въпреки че изглежда доста течна, ще видим дали изобщо успее да се сгъсти. Но така е, когато правиш когато прави рецепти от интернет, понякога не се получават. След което ще се добавим около 100 грама ягоди вътре в самата смес. След което го слагаме да се изпече за 20 минути на 180 градуса. Виждате как се е изпекал нашия чизкейк. Сега ще го оставим в хладилника за 1 час да охлади, докато направим нашето сладко. Продължаваме с приготвлението на нашия топинг към нашия чизкейк. В случая ще използваме 200 грама замразени ягоди. След което тук сме си приготвили 10 мл вода, която ще разбъркаме заедно с 10 грама царевично нишесте. След което ще ги добавяме към нашето сладко. Мисля, че нашето сладко вече е почти готово. Добре, вече е време да украсим нашия чизкейк. Ще разпределим равномерно ягодите. След което ще залеем нашия чизкейк с разтопен бял шоколад. Ето това е нашият чизкейк с ягоди. Десерт, който ще направим, както казахме, е скирамису. Скирамису, защото? Защото ще използваме скир. Както логично. Добре, тирамисуто е един от любимите ми десерти. Ние залагаме на рецептата на един известен в България издател на книги за здравословно хранене. Той се казва Геннадий Геннадиев. Има много популярен канал и може да го намерите и в интернет. Може да го намерите този в Instagram. Може да го намерите вероятно и в другите социални мрежи. Линк към неговата рецепта ще оставим долу. Ние сме решили да направим една лека промяна. Да. Да добавим малко алкохол. Малко марсала ще добавим. Това изглежда най-лесната рецепта. Най-лесна и бърза, да. Освен това на мен ми изглежда най-печеливша. Според мен тя ще бъде най-успешна. Може би, защото няма печене. Да си хващаме. Да. Добре, както казахме, днес ще приготвиме рецептата за скирамису на Геннадий Геннадиев. Започваме с нашето скирамису, като добавиме 400 грама скир. В една купа. След което, понеже ние се оказа, че нямаме достатъчно ванилов протеин, ще експериментираме, като добавяме една доза ванилов и една доза шоколадов протеин, изолат. Това нещо ще го разбъркаме. Добре, както виждате, нашия крем вече е готов. Сега, за да придобие нашето скирамису малко по-автентичен вкус, ние ще добавим 20 мл марсала. Както някои от вас може би знае, това е ликьор, който е доста така автентичен на вкус. След което започваме с напояването на оризовките. Ще трябва да ги напоиме. Трябва да я прехвърлиме без да се разпада. Мисля, че
Да. С лек натиск се получава. Добре. Сега ще добавим от нашия крем. Прибавяме и втората оризовка отгоре. Слагаме допълнително крем. Мисля, че добре се получава. Както виждате, при нас се получиха 4. Може би заради това, че нашите купички бяха по-малки, използвахме само по 2 оризовки. Сега ще ги сложим в хладилника да се охладят и малко преди да ги сервираме, ще ги поръсиме с какао. Пристъпваме към украсата на нашето тирамису. Днес с Анди се съсредоточихме върху 3 десерта, които са нискокалорични. Високопротеинови. И ги видяхме, както видяхте в интернет, и ние експериментирахме реално с тях, за да видим дали се получават добре. Сега визуално чизкейка, който е високопротеинов и да, би трябвало да е с много малко калории, там към 160 калории, нещо такова беше, изглежда наистина много добре, както и с тирамисуто. Този сладкиш, който е брауни, ми не изглежда много като брауни. Пече се по-дълго време, отколкото трябваше. Смъстта му беше много рядка, но ще добавим малко брашно. Ще ви дадем точната рецепта, но нека да ги опитаме всъщност и да решим. Нека. Иначе всички се приготвят много лесно. С кое да почваме? Ами, да опитаме това, ако искаш. Нищо на мен ми харесва, но моят вкус е малко по-различен от на Даниелка. Ми, аз не би ви препоръчал да направите тази рецепта. Сигурно се чива брауни. Малко по-сухо, да. Смисъл... Сухо е, има странен вкус, не е сладко. Защото няма захар. Не е сладко. Номер 2. Според мен това ще бъде най-доброто. Ние го подобрихме, като вместо да му слагаме есенция на ром, му сложихме на практика марсала. Това е вкусно и хубаво. Много е хубаво. Много. Сега, ако трябва да сме честни, текстурата на оризовките се усеща. Да. И няма... Не е същото, както когато едете много сладко тирамисо. Но крема уникално вкуса. Това със сигурност ще го пробваме пак. А освен това, това се направи, се прави много бързо. Практически нищо не правиш. Ти само сбъркваш 20 съставки. Да. Да. За разлика от тук, където имахме 50 съставки. Даже да, не можехме да ги подредим. Как и тук, нали... Чизкейка убиец. Да. Номер 1. Не, на мен те защото повече ми харесва. Често казвам. Добре, да, равни са. Да. Приемаме, че са равни. Много е вкусно. Вкусно, това, да. И това ви го препоръчваме супер искрено и горещо. Не се правят трудно, особено това, тирамисуто. Чизкейк се прави малко по-трудно, защото трябва да го изчакате да се изпече. Всъщност, да, не се притеснявайте, ние много се притеснихме, като видяхме колко е течна смъстта, но реално се получи. Да, много хубаво. Това... Компромисен вариант. Отива на кокошките. Шивам се. Надявам се това видео да ви е харесало. Анди отново ще дойде и ще правим още много опити с десерти, да, защото на мен това ми е любимото, нали, десерти. Тази това вечерам, за да ми дадат десерт накрая. Надявам се видеото да ви е харесало. Ще ви напишем отдолу точно рецептите и за какви калории са. Да, ще ги сметнем. Да, ще ги сметнем още веднъж и ние. И така, благодарим ви, че бяхте с нас. Ние сме Възрукова още веднъж. Сложете един палец горе, ако сте харесали това видео. Довиждане! Довиждане!